Предният епизод на Smart Review ще разгледаме едно достъпно решение от финландската компания HMD Global. Разполагаме с 6,58 инчов 120 Hz IPS екран, Snapdragon 695 процесор, 50 мегапиксела основна камера, слот за карта с памет и 3,5 мм аудио жак. Това идва с 3 години апдейти на Android, 3 години апдейти по сигурността и 3 години гаранция. Това, уважаеми зрители, е моето ревю на Nokia G60 5G. Първо ще ви разкажа какво ми хареса в телефона. Скоро ви показах Nokia X30, което е нещо като по-големия брат на G60. G60 е по-евтин, но нещата, които HMD Global са отрязали, не са драстични и определено си заслужава вашето внимание. Имаме голям IPS екран, подходящ за мултимедия и интернет. Имаме и 120 Hz опреснителна способност, подходяща за гейминг и плавни движения из менютата, които се случват благодарение на процесора и стоковият Android. Имаме 50 мегапикселов основен сензор на камерата, както и 4500 мАh батерия. Дългогодишната поддръжка и гаранция на устройството от този клас също е голям плюс и е добър избор, когато искаме така дългогодишно решение. Телефона идва с Android 12, което означава, че ще имате поддръжка до Android 15. Също така вече не е нужно да давате много пари, ако сте обикновен потребител, който ползва телефона за интернет, цъка и игри, гледа съдържание и прави снимки. Разберете как може да се случва това в днешния епизод на Smart Review, който ще разберем всичко за Nokia G60 5G. Nokia G60 5G се предлага в два цвята – черен и сребрист, като и двата модела привличат вниманието ни с напръсканата задна част, която дава, бих казал, различен външен вид и не знам дали ви впечатлява визуално, но със сигурност предпазва от пръстови отпечатъци и, бих казал, подпомага така за по-добър захват на телефона. Разполагаме с пластмасова задна част, пластмасова свързваща рамка, като и двете са направени от 60% рециклирана пластмаса и имаме стъкло отпред, което има Gorilla Glass 5 покритие. Телефонът също така издържа на напръскване и прах. Има IP52 рейтинг. Като виждате портовете на вашите екрани, ни прави впечатление, че имаме 3,5 мм аудио жак, което ни дава възможност да ползваме обикновените си слушалки, без да се налага да търсим по-скъпи бежични алтернативи. Телефонът е лек и удобен за хващане, но определено не е малък. Страните му не са обли, а по-скоро остри, а пък задната страна на пипане се усеща, бих казал, матирана. Nokia G60 5G е с 120 Hz, 6,58 инчов IPS екран с резолюция 1080 на 2408 и 401 пиксела на инч гъстота. Екранът е с около 400 нита средна яркост, като е перфектен за гледане на съдържание, цъкане на игрички, филми, клипове, интернет и какво ли още не, тъй като е голям и доста бърз. Имаме адаптивна смяна на опреснителната способност, която варира между 60 и 120 Hz, като при гледане на видеосъдържание в YouTube, автоматично телефона занижава опреснителната способност на 60 Hz, което пести батерия и е много полезно. Това, между другото, се случва и при браузването в Net. Бих казал, че доста добра работа от HMD Global. Имаме и фиксирана 60 Hz опреснителна способност, която я препоръчвам само ако искате да спестите батерия. Сигурен съм, че забелязахте облият прорез горе по средата на екрана, където именно стои и селфи камерата. Екранът се представя добре, като може би малко са му по-големи рамките. Часът примерно се доближава така някакси много близко до края на екрана, сякаш ще падне от него. Ти пък съмнително се доближи до средата на това видео и щом още си тук, значи това, което гледаш, ти харесва. Щом е така, натисни бутона, абонирай се. Хайде, лесно е и е напълно безплатно. А пък правенето на тези видеа наистина ми отнема много време и много страст и натискането на този бутон значи много за мен. Благодаря ти. Nokia G60 5G идва с процесор Snapdragon 695, като комбинираме това с 6 GB RAM, имаме една надежна работа на най-достъпния процесор към момента на записване на видеото, който поддържа 5G. В ежедневието работата на телефона е, бих казал, перфектна за разглеждане на всякакво съдържание, за ползване на самата операционна система на телефона. Всичко работи и се случва много плавно и бързо и нямате никакви проблеми. Освен това играем всяка една игра и ако тя е по-лека, се възползваме от високата опреснителна способност, т.е. определено имаме намигане към геймерите.
Ако пък игричката е по-тежка, е хубаво да играем на средни и високи графики, за да поддържа телефона така добри кадри в секунда. При тежки натоварвания не се забелязва загряване на телефона, като в тестовете процесора на хартия не е нещо впечатляващо, но на практика се представя страхотно, което реално е и най-важното. HMD Global със сигурност искат да ни подскажат, че ще можете дълго време да се доверите на този телефон. Хардуера му е достатъчен да работи перфектно и това ще се случва дълги години, ни показва 3-годишната гаранция, 3-годишната поддръжка на операционната система и 3-годишната поддръжка по сигурността. От февруари месец всички смартфони, закупени от Yetel, идват с 3-годишна гаранция. Имаме троен камера сетъп, 50 мегапикселова основна камера, 5 мегапикселова ултра широко ъгълна камера и 2 мегапикселова депт камера. Отпред имаме 8 мегапикселова селфи камера. Задният камера сетъп прилича много на този на X30, но всъщност само като мегапиксели. Камерите са различни като апертура и милиметри. Вижте всъщност тези тестове и нека след това да коментираме. Добър детайл, контраст, висок динамичен диапазон на цветовете. Основната камера бих казал, че прави добри снимки и видео при ярка слънчева светлина и като цяло комбинацията на ползване на основната и широкоъгълната камера в тяхната екстра, наречена Capture Fusion, ни дава по-детайлни широкоъгълни снимки. При снимане на тъмно обаче се забелязват едни странни разноцветни петна. Като кофтито е, че нощният режим или Dark Vision не се пуска автоматично, но пък когато вие го пуснете ръчно, значително подобрява детайла в слабо осветени места. Снимките с селфи камерата са задоволителни, като плюс е, че имаме и портретен режим. От гледна точка обаче на видео заснемането бих казал, че не съм особено доволен. Освен, че имаме максимална резолюция от 1080p на 60 кадра в секунда, което би било напълно задоволително за повечето потребители, но би казал, че нивото на детайла и качеството на самото видео не е особено добро. Освен това, при видео заснемане с селфи камерата, звука на микрофона е много слаб и трябва да сте доста близко, за да се чува наистина добре. Батерията на Nokia G60 5G е 4500 мА, като поддържа 20 W бързо зареждане. В комплекта обаче, освен телефона, кабел, пинче, за SIM слота и няколко книжки, няма зарядно, но съм сигурен, че у вас вече така или иначе имате поне едно. Аз в моите тестове проверих, че телефон се зарежда за 30 минути в зарядното от 0 до около 40%, като за малко над час и половина се зарежда от 0 до 100%. От друга страна, телефонът не поддържа безжично зареждане, но в този ценови диапазон това е напълно нормално. Батерията издържа без проблем един ден, можем да се насладим на всякакво натоварване и въпреки това имаме между 6 и 7 часа on-screen time, което бих казал, че е много добре. Сега, уважаеми зрители, нека да ви споделя и някои неща, които не ми допаднаха толкова в Nokia G60 5G. Като цяло телефона е добър, но е поставен в един изключително конкурентен ценови диапазон и опонентите от този ценови диапазон предлагат по-добри параметри. Дори не само това, някои от тях предлагат и зарядно, че и кълъв. Безспорно обаче Nokia G60 ще ви изкара много време, така че ако предпочитате дългосрочно ползване и безкомпромисна производителност на цената на, примерно, екран и камера, то това ще е наистина едно добро предложение за вас. Това, уважаеми зрители, беше моето смарт ревю на Nokia G60 5G.
Ако нещо не ви е станало ясно, насочете се отдолу към коментарите, задайте там вашия въпрос и ще се радвам да ви отговоря. Ако пък видеото ви е харесало, не забравяйте да цъкнете по един лайк и, разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. Ако пък Nokia G65G ви е харесала, се насочете към описанието на видеото, където можете да откриете актуални оферти за нея в магазинът на Yetel. Чао-чао от мен и до следващият епизод на Smart Review.